Здравейте, в Откровено сме Нели. Най-важното в нашия земен свят е физическото, умственото, емоционалното и духовното ни здраве. Тези аспекти от нашата същност са свързани, зависими и взаимно обусловени. Първостепенно значение за физическото и психическото ни здраве има духовното ни състояние. Какъв е механизмът, при който негативните мисли и емоции създават реални условия за тежки заболявания? За това ще си говорим в предаването днес. В рубриката Вместо хапче ще говорим за превенцията, профилактиката, ранната диагностика и лечението на атеросклерозата. Останете с нас до края. Когато имаме проблеми и затруднения, един от най-честите съвети, които получаваме, мисли по-оптимистично и нещата по свой начин ще намерят разрешение. Това обаче рядко ни се струва като адекватно съпротивление на нашата безизходица и сме склонни по-скоро да подминем подобен съвет с лека насмешка. Все пак стотици книги са изписани с практики как да бъдем щастливи и позитивни, а хората продължават да си имат проблеми, да се мръщят и ядосват. Едно със сигурност е ясно – положителното мислене няма как да спре появата на проблеми в ежедневието ни. Неговият ефект е в това ние самите за себе си да намерим подходящото решение на възникналото недоразумение, без да изживяваме временния си застой и несполука като края на света. Нали това, което не ни убива, ни прави по-силни? А и колко пъти на всеки от нас се е случвало с времето да преосмислим нещата и да видим, че има основателен повод те да се случат към онзи момент, а развитието им въобще не е било в негативна посока. Аз ли имам проблем или проблемът съм аз? Всеки осъзнат човек тръгва да търси корените на проблема си от тук. И в двата случая трябва да започнем с положително мислене и промяна на отношението си към създалата се неприятна ситуация. Интелигентният човек се познава по това как приема неблагоприятните обстоятелства. Жизнените битки са еднакви за всички. Несъгласия, конфликти и много компромиси. Тези, които разглеждат проблемите като естествен спътник на човешкия род и не измерват щастието с отсъствието на проблеми, са интелигентни. Съществуват широко разпространени житейски версии, които са дълбоко залегнали в нашата оценъчна система. Става дума за пречещи форми на мислене и поведение, които, без да е необходимо, често ни поставят в стресово състояние. Любовта към себе си е в основата на живота, а това, което се случва, е в резултат на нашите собствени мисли. Друга част от позитивното мислене е идеята, че светът е справедлив и пълен с хубави неща. Всеки човек чрез своето подсъзнание получава възможност за определяне на съдбата си. Оптимистите се зареждат от хубавите неща, като същевременно отдават лошото на обстоятелства, случайност или грешка. Едни от начините за постигане на дългосрочно позитивно мислене е да водим дневник на мислите си, като по този начин контролираме емоциите. За да открием целта в живота си, трябва да си зададем въпроса кое ни прави най-богати в професионален и личен план. Относно желаната професия, тя трябва да ни удовлетворява изцяло и да се чувстваме полезни. В семейството, ако искаме да изпълним целите си в личен план, трябва да си направим списък с приоритети. Положително мислещия човек не пита какво очаквам от живота, а какви изисквания поставям към живота и към себе си. Образното представяне на действие на подсъзнанието е почти равнозначно с самото изпълнение. Подсъзнанието ни разбира само от картини, затова му изпращайте образни представи за благополучно развитие и щастие. В студиото вече е доктор Виолета Ботева. Тя е лекар, енерготерапевт с дългогодишна практика у нас и в чужбина. Как негативните мисли и емоции ни разболяват физически? Това е днешната ни тема. Участвайте и вие в разговора на новия ни телефон 97-52597 или ни пишете във Фейсбук на Откровено. Здравейте, доктор Ботева. Здравейте. Благодаря ви, че сте мой гост днес. Много ми е приятно, че ще говорим по една много интересна тема за повечето хора. Доктор Ботева, съгласна ли сте с това, което чухте в материала за позитивното мислене? Толкова жизнено важно ли е за нас? Да, действително е жизнено важно и аз смятам, че всеки човек има възможност в живота си да в състояние на стрес, изпадайки различни стресови ситуации, предприемайки този или онзи път за справяне с проблемите,
да знае, че вярата е в основата на успешното себеосъществяване, успешното справяне в състояние на повишени изисквания, каквито са стресовите ситуации, и съответно най-адекватно и пълноценно да реализираме себе си и да изразим себе си и да приключим в крайна сметка с тази стресова ситуация, тъй като тя така или иначе ще свърши. Важен е филтъра, нашата индивидуална призма, през който ние оценяваме нещата. Тук играят много голямо значение, има така и нашата духовност, нашият морал, нашия духовен идеал. И той е тясно свързан и рефлектира и върху нашето физическо здраве и вярвам, че ще бъде интересно за зрителите да говорим на тая тема. Добре, какъв е физиологическия механизъм, който отключва заболяванията вследствие на негативни мисли и емоции? Нашият организъм е една завършена, авторегулираща се, самоорганизираща се, саморегулираща се система. И слава Богу, че е така. Ние не трябва да мислиме нашето тяло да функционира. То функционира и без нашите контролни мисли. Да. Естествено, обаче, те оказват много голямо значение за качеството на функция на нашето тяло и възможностите то да се възпроизвежда, възстановява и да преживеем на Земята доста години. Да. Дай Боже всеки му. Значи, регулацията на всички жизнени процеси в нашето тяло е много строг и фин математически механизъм, който се осъществява и е кодиран в нашите клетки. Регулацията се осъществява на 3 нива, които са взаимно свързани. От една страна това е нервна регулация, другата е хуморална. Това са фактори в телесните течности. Да. И хормонална, ендокринните жлези, жлезите с вътрешна секреция. За нас в конкретната тема представлява интерес най-вече нервната регулация. Тази част от нервната система, която регулира абсолютно всички жизнени процеси в нашия организъм, се нарича вегетативна нервна система. Най-общо тя има следната структура. Вегетативни ядра в централният мозък, да. Главен и гръбначен мозък. И извън медуларна част, това са вегетативните ганглии, които са разположени около гръбначния стълб. В някои случаи при парасимпатикус и симпатикус са в непосредствена близост до реактивният орган и периферни нерви, които осъществяват крайната връзка с съответният орган. А кой е реактивният орган? Реактивният орган е всеки един орган. Това е вътрешните органи, мускули, кости, стави, кръвоносна система, абсолютно всички тъкани. Това са реактивните органи. Като тази нервна регулация осъществява всъщност регулацията върху всички наши жизнени процеси. Дишане, отделителна система, храносмилане, качество на храносмилането, кръвоснабдяване, кръворосяването, имунният ни отговор в резултат на външни микробни или токсични дразнения, инвазивни присъствия в нашето тяло, сърдечно-съдовата дейност, половата система. Значи тези централни вегетативни ядра в мозъка, в най-висшата си част, се намират в една структура, наречена хипоталамус. Тя се намира в основата на междинният мозък. Между двете полукълба на мозъка. Тя се намира в основата, така да се каже, да. Оттам нервните импулси преминават по продълговатия мозък, гръбначен мозък, напускат гръбначния мозък, стигат до вегетативните ганглии. Това са възли, които са от двете страни на гръбначния стълб. Припарва симпатиковата нервна система непосредствено до самия реактивен орган и периферния нерв, който подава съответният импулс към органа. И на принципа на обратната връзка, в зависимост от състоянието, което е организма в конкретният момент от своя живот, от неговите изисквания, от изискванията и на другите органи и системи, как трябва да функционира този орган, за да се съхрани първо живота и след това и доброто здраве, се осъществява тази връзка. И във връзка с това, за да можем да направим връзка как емоциите се отразяват върху функцията на всеки един орган, тук трябва да кажем, че вегетативната нервна система има 2 дяла – симпатикус и парасимпатикус, като те имат диаметрално противоположна функция. Симпатикуса, негови медиатори са адреналина, този хормон на стреса, и норадреналин, докато на парасимпатикуса медиатора, фактора, който продуцира съответния импулс по нервен път, е ацетилхолина. Той има противоположна функция на противоположни
реакции предизвиква във всеки един орган на адреналина. Тоест спокойствие, хармония. Да. Значи, когато имаме състояние на стрес, на повишени психични или физични изисквания, какво точно се случва в цялото ни тяло? Да, това е много по генералните органи. Така. Първо, в очите се повишава вътреочното налягане и нашата зеница се разширява. Когато сме под силен стрес. Да, когато е покачена адреналина. Трябва обаче да отбележим, че всички тия процеси, които аз ще отбележа в момента, те са в състояние на позитивни емоции също. Се наблюдават такива реакции на тялото. Но до определена граница. Да, там вече има баланс, защото когато сме в състояние на щастие, на радост, се отделят и ни хормони на щастието, които неутрализират негативния ефект на адреналиновата секреция и това, което той като поражение евентуално би могло да свърши върху един или друг орган. Така, адреналина. По-нататък слизаме в устната кухина, слюнчените жлези секретират по-малко слюнка. Имаме по-оскъдно слюноотделяне, слюнка, която е по-гъста и богата на органични вещества. И от тук вече почват най-важните промени във връзка с това как стреса може да доведе до едно или друго сериозно органично заболяване. Така. Тоест всички органични заболявания, можем да кажем, че те биха могли да имат своята психична първооснова. А кои са тези заболявания, които наричаме Да, органични? нека сега. Органични. Органични са тези заболявания, при които имаме трайни структурни увреждания на органа. Не само функцията е засегната, но все още структурата е компенсирала, но вече има и структурни промени, което означава, че функцията е. Имаме ли такива тежки структурни промени от един момент нататък на разрушаване на даден орган или система, вече имаме стадии на декомпенсация, много сериозно заболяване. В сърцето какво прави адреналина? Адреналина води до покачване на кръвното налягане, както всички знаем, че когато сме в стрес, кръвното налягане се качва и спазъм на кръвоносните съдове, покачване на кръвното налягане и тахикардия, очистена сърдечна дейност. В белите дробове гладката мускулатура се отпуска, гладката мускулатура, която е в стените на бронхите, за да можем да поемаме повече кислород и съответно да имаме по-големи възможности да отреагираме на този стрес, защото кислородът е жизненно важен за нашата енергийна възможност, енергийната възможност на всеки един орган, както и за нашето психоемоционално състояние. По-надолу в храносмилателни органи потиска се секрецията на храносмилателни хормони, на храносмилателни ензими, пардон. Ето защо не е желателно да се храним в състояние на стрес, защото ние просто не можем да храносмиламе. Да. Няма достатъчно ензими. Жлъчния мехур се отпуска, спазъм на мускулния сфинктер между жлъчката и 12-пръстника. Не можем да отделяме жлъчка, затова толкова хора днес страдат от камъни в жлъчката, пригъната жлъчка. Пак има в голяма степен своята психична първооснова, високото кръвно налягане. Адреналинът също води до стимулиране на панкреасната жлеза в нейната, т.е. потиска инсулиновата продукция и кръвната захар се покачва, за да можем да имаме повече енергия в тялото, отново да се справим с стресовата ситуация. Доктор Ботева, нека да чуем и зрител и ще продължим. Да. Здравейте! Здравейте! Слушаме ви. Действително негативните емоции нанасят поражение на всички органи в тялото, на всички системи. Но може би най-уязвими наистина са сърцето, жлъчката, стомаха. Да. Отличен опит знам това, тъй като преди години ми се наложи да направя една рутинна операция, която трябваше да премине за половин час, примерно, и на следващия ден да бъде изписан. Така. Оказва се, че в резултат на преживяването до такава степен съм се свинал, че организма не може да понесе дори една такава елементарна интервенция. На следващия ден отново бях вкаран в операционната, този път си ме разрезаха класически. И най-лошото е, че тези поражения след това не могат да бъдат възстановени. Те са невъзвратими. И няма как да ги компенсирате с пари. Здраве с пари не се купува. Благодаря ви. И аз ви благодаря за това, че споделихте с нас вашия проблем. Доктор Ботева, съгласна ли сте с нашия зрител, че са необратими тези процеси? Всичко е много индивидуално. Първо, нашата способност да реагираме най-адекватно в състояние на стрес, най-разумно, доколкото може разума да контролира емоциите. И тук отново може да се наместят и духовните характеристики на човека. Да. Колкото са те по-развити, толкова повече ние можем да контролираме нашите его аспекти, негативните емоции, които изживяваме, които света ни провокира да изпитваме на вина, на гняв, на страх, на усещане за малоценност, непълноценност, неумение да се справи с нещата. Когато от по-висшата си духовната природа
но трябва да сме я развили, намерили у себе си, божественото себе си, ние можем да имаме така, да разкрием неподозирани възможности за възстановяване след много силни стресови изживявания. Разбира се, освен духовния аспект на човек, тук има голямо значение и генетиката, наследствеността. Има значение, разбира се, и условията, в които живееш тогава, когато си в състояние на много силен стрес и изисквания. Освен твоята личностна мотивация и мобилизиране, е много важно да имаш един приятел до себе си, който да те подкрепи по този път да извървиш, разбира се. Не винаги обаче имаш такъв човек. Но аз си мисля, че нещата в живота са свързани с съдбата на човек и може би на силните хора им се дават повече предизвикателства с цел тяхното лично усъвършенстване. Но наистина аз смятам, че възможности за възстановяване в организма са много големи. Много големи, но основно, пак казвам, освен от генетичните фактори, условията на живот, зависи от развитието на нашето съзнание, от нашият анализ, воля, сила, много фактори психически влияят върху това. Доктор Ботева, вие знаете, че някои хора разглеждат тялото и емоциите си като две абсолютно различни системи, но пък много лекари, които се занимават с неконвенционална медицина, твърдят обратното. Всъщност на практика излиза, че са взаимно зависими, много свързани. Така ли? Много свързани и точно за това в света, в развитите икономически страни, се говори за интегративна медицина, холистична медицина. Да. Тоест тяло, дух и душа са обединени в едно. Нашето мислене, нашия емоционален свят, нашия духовен свят и нашето физическо тяло са наистина взаимно свързани. И, за съжаление, конвенционалните медицини наистина пренебрегват този факт. И смятам, че това е една от причините, въпреки модерните методи за диагностика и терапия, които са налице в конвенционалната медицина, хората все по-често да страдат от сериозни инфекции, които хронифицират. Появяват се, знаем, заболявания алергични, автоимунни и така нататък. Много пациенти, идвайки при мен в кабинета, ми споделят, че когато лекаря не може да открие причина за техните оплаквания, или пък техните оплаквания имат и органична причина, но имат и психоемоционален елемент, това, което доктор ги съветва, да не ти пука, не обръщай внимание. Но това за човека не е достатъчно. Това не може да му помогне да се справи с проблема в себе си, защото ние сме емоционални, чувствителни, търсещи хора. И по начина, по който описах най-общо как всяка наша емоция рефлектира в нашите тъкани, ако да кажем състоянието на стрес е остро, след това тялото, т.е. кратък период от време трае този стрес, след това нашия организъм с цел да съхрани живота и здравето си ще задвижи механизми да компенсира тези процеси и ние отново ще се върнем към едно по-здраво, може би и по-мъдро състояние на духа, ако мъдро изживееме този стрес. Това е чудесно, наистина. Урока научим на болката, която ни се дава, защото всяко страдание смятам, че има и едно духовно послание към нас. Нека да чуем и зрител. Здравейте! Здравейте! Казвам се Сияна Симеонова. Аз познавам доктор Ботева от февруари месец 2007 година. От тогава започнах да я посещавам заедно с моите родители и дъщеря ми Симона. Да ви кажа, впечатленията ми са прекрасни, защото тази жена просто направи чудеса, които за мен в много области не съм получила. Говоря като здраве, като психика, като проблеми. Направила съм като начало първите 21 лечебни сеанси и от тогава до сега периодически я посещавам, за да поддържам доброто си физическо, емоционално и енергийно състояние. Какво по-конкретно се промени при вас, госпожо? Да, значи имах много тежка мигрена. Всъщност за тази мигрена забравих. Просто забравих. Никакви лекарства, никакви проблеми. Много се радвам, браво. Да, мигрената обикновено не се лекува. Тя е нещо, което измъчва човек цял живот. Проблеми имах с такива възли, които бяха на щитовидната жлеза. Също няма ги вече, нямам проблем с това нещо. Оплаквания с бъбреците, с жлъчката. Като цяло, понеже аз съм ходила, нали ви казах, целият лечебен курс, плюс тези поддържащи терапии, всяко едно нещо, което в момента, даже тази година имах едни такива алергични пристъпи. Никога не съм била алергична, но явно се е проявило в някакъв момент.
бях започнала да имам много силна болка в ухото, която като ходя при уши, носи гърло, няма така видимо, има възпаление, но не минава нито от антибиотици, нито от капки. Почти бях стигнала да не чувам. Благодаря на това, че познавам доктор Ботева и че всъщност слуха ми е наред, а още повече самото ухо по принцип е оперирано и то е малко по-деликатно. Така просто спасих и слуха си, и ухото си, и здравето си. И как да ви кажа, аз специално не го казвам с цел реклама, но просто познавам тази жена и мисля, че тя прави чудеса. Много ви благодаря, че споделихте с нас. Ние виждаме реклами и продължаваме. Продължаваме разговора за духовно-енергийното лечение с доктор Виолета Ботева, лекар, енерготерапевт. Участвайте и вие в разговора на новия ни телефон 9752597. Доктор Ботева, поздравления за това, което сте постигнала с нашата зрителка и нейното семейство. Действително, кои заболявания от най-широко разпространените биха могли да бъдат елиминирани и излекувани напълно чрез енерготерапия? В моята 22 годишна практика като енерготерапевт, аз открих моята дарба още на 22 години. Бях студент по медицина съвсем млада и вече 22 години работя като енерготерапевт. Съм работила с изключително голям диапазон от заболявания, при които наистина се постига много силен лечебен ефект, който за конвенционалната медицина наистина не е познат. Освен за тези медици и медицински работници, които са прилагали енерготерапия успешно върху своето тяло и са изживели чудото на изцелението. Това не е чудо, това са естествени природни процеси, които се задвижат в организма в резултат на тази сила, която иде от духовния свят, но пък няма как да бъде регистрирана с апарат изцяло и до край, но нейният крайен резултат, лечебните промени, показват за това тя дали е реална и съществува. Да. Конкретно на въпроса по отношение на заболявания, много хора и още от най-рана детска възраст имат проблеми с дихателна система. Възпалителни заболявания, толкова разпространени, знаете, вирусни, бактериални инфекции, които като че ли все по-често ни нападат, все по-трудно минават. С инфекции на дихателни пътища работя с деца от най-ранна възраст. Съм имала дори няколко месечни бебета, дечица, които не могат да дишат, давят се в собствените си секрети или са постоянно с температури, почти постоянно. Антибиотично лечение, няколко дни стихва възпалителния процес като външна проява, субективна. След това отново се активизират тези процеси на възпаление. Освен това, хора с дихателни проблеми, възрастни. Възпаление на синуси, полипи на синуси, чести инфекции на гърлото, на бронхи, бели дробове. Бронхит, да, някои хора вече развили бронхиална астма, спастичен бронхит, бронхопневмонии, хора с пневмосклероза, където има съединителна тъкан вече в белите дробове. В този диапазон дихателни заболявания, възпалителни, алергични, наистина прекрасно влияние с енергия. Чудесно. Доктор Ботева, предлагам ви да чуем зрител, който ни очаква и ще продължим. Здравейте! Ало! Добър ден, слушаме. Добър ден! Казвам се Донка Петрунова, писателка съм. Искам да поздравя Вили Ботева. Тя е прототип в един от моите романи за слепение. Преди години го написах, защото така нагледно се убедих в нейната дарба и в дарбата на майка й. Поначало аз съм малко скептик, не малко, много скептик, но така лично видях силата на нейната способност, още повече силата на нейния характер, защото при нея има един характер невероятно силен, който е убеден в онова, което прави и го прави със цялото си сърце, помага. Винаги съм твърдяла, че онова, което не го разбираме, не бива да го отхвърляме. Така постъпих и аз тогава. И стана романа, който много така хора след това беха впечатлени, защото написах доста автентични неща за тяхното лекуване и това, което те правят, и това, което са те като личности. Госпожо доктор Ботева, вас от какво ви излекува? Моля? От какво ви излекува доктор Ботева? Ами доктор Ботева ми помогна да се откажа от цигарите и ми помогна за едно
едни болки в гърба. Чудесно. Благодаря ви, че споделихте с нас. Доктор Ботева, даже и за отказване от тютюнопушенето помага. Да, това наистина се случва не при всички пациенти, разбира се, които са пушачи, но много от пушачите, идвайки при мен на лечение, намалява тяхната потребност от цигари. Дори чувстват гадене, отбивност някои от пушачите. Някои напълно спират цигарите в резултат на лечението, други намаляват броя на изпушените цигари, така че да, и в този аспект на вредните навици. Но това като страничен допълнителен ефект. Да, никой не идва с тази конкретна цел, нали, да намали апетита, да отслабни, но това също се случва. И много хубави бонуси. Много хубави, да. Значи по отношение на дихателни пътища, там бяхме спрели. Още от първите сеанси повечето пациенти получават едно много мощно изчистване от дихателни пътища. Това се случва както при хора, които са дефинирали, че имат там проблем, имат проблем с чести възпаления, проблем с едно повърхностно дишане, така и хора, които смятат, че имат здрави дихателни пътища. При тях също се наблюдава такъв процес на детоксикация, обилно изхвърляне на слуз и отпадъчни материи, от горни дихателни пътища, от синуси, от кашляне. Много обилен процес е този на изчистване, който може да продължи дни, седмици, дори и месеци. Да. В резултат на това, и това са едни от първите позитивни промени на физически план, които хората изживяват, кислорода е жизнено важен като фактор, който е абсолютно необходим, за да може всяка една клетка в нашето тяло да синтезира енергия, едно вещество наречено аденозин трифосфат, което е енергийният субстрат на живота. И когато имаме хипоксия, недостиг на кислород, обикновено ние сме отпаднали, апатични, с намалена умствена и физическа сила и така нататък. Редица сърцебиене се получава, сърцето се опитва да компенсира хипоксията с по-ускорена сърдечна дейност, дихателни проблеми, други заболявания, това са, при които има благодатен ефект. Това са различни храносмилателни разстройства. Тук както има функционални, така има и сериозни заболявания на храносмилането, като улцерохеморагичен колит, кървения от червата, тежък запек, камъни и писачинки от жлъчния мехур биха могли да се изчистят и се изхвърлят. Да. Благодарение на енерготерапията, тежки гастритни, гастродуодинитни оплаквания, язва на стомаха и 12-пръстника, много голям друга група заболявания, това са възпалителни заболявания на гениталиите, които се наблюдават много често още от доста млади жени. Имат проблеми сериозни там. Кистозни яйчници, възпаления в вагината, запушени тръби от възпалително естество, нередовен, болезнен мензис, прекрасно се повлияват. Кистозните формации се изхвърлят от яйчника. Пациентките често се виждат самата киста, че изпада или пък излиза една течност. Пациентката ми съобщава това. Да. И мембраната, обвивката на кистозната формация се елиминира. Тоест, това са едни безкръвни операции, които организма сам, стимулиран, разбира се, от енергията, ги извършва. Страхотно, наистина. А при сериозните заболявания, като автоимунни, ендокринни, дори онкологични, как повлиява енерготерапията? Аз с хора, които имат онкологично страдание, диагностицирано онкологично страдание, по принцип избягвам да работя с такива болни. Защо? Аз съм работила с няколко човека, така по изключение по-скоро, с онкологични страдания, защото много са ме молили за такова въздействие, защото обикновено, значи, цялото това изчистване, процес на детоксикация, който пациентите, който се случва в организма на хората, с повишеното уриниране, отделянето на тези секрети, потене, краткотрайни обриви и сървежи. Той е цялостен процес на мощна детоксикация. Аз съм убедена, че се изхвърлят и клетки, които са увредени, в смисъл са онкологични, злокачествени клетки, изродени клетки. Но всичко това може да постигне по-максимален ефект, когато е в по-начален стадий. Даже може би не диференциран, не определен още от конвенционалната медицина. Да. Аз съм убедена, че наред с микробите, с микроорганизмите, с луста, с токсините, с отпадъчните продукти, които се изхвърлят и то в големи количества, с килограми, доста пациенти отслабват. Вау! Да, защото при част от пациентите действително намалява апетита. Тоест много хора се прехранват следствие на стрес най-вече. Търсят енергиен източник и понеже храната е най-достъпният и не се нуждаеш от друг човек,
с който изживявате усещания на радост, щастие. Да. Храната е най-бързото удоволствие, но много хора в стремежа си да си доставят удоволствие и наслада, то е необходим акт като храненето, прекаляват и натрупат много килограми, който после ги вкара в състояние на заболяване, на психоемоционална депресия. Коригира се също и килограмите в този аспект. Ние много неща говорим наистина едновременно, но темата е много обширна, толкова много заболявания. Добре, конкретно на онкологичните страдания, ако се върнем. Да. Аз съм работила няколко човека по изключение с онкологични страдания, защото моето лично убеждение и вътрешно усещане интуитивно е, че там пациента, имайки такава диагноза, вече когато има и метастази в лимфни възли и в други органи, конвенционалната медицина има най-адекватните методи, с които да помогне на човек да преживее, да даде максимално качество на живота му в този аспект. Но съм работила по изключение с няколко такива пациенти и наистина сме постигали какви резултати в смисъл на намаление на болката, подобрение на апетита и храненето, защото при тези хора в напреднал стадий знаем, че имаме влошени показатели на апетита, има липса на сън. Съня, храненето, болковия синдром, в тия аспекти може да помогне енергията. Да. Но понеже аз съм хуманист, но съм и максималист и затова съм се насочила към другите заболявания, които са възпалително-алергично естество, тъй като те са много по-широко разпространени и там ефектът е много висок, много голям. Разбирам. Голямо качество се постига. И отново зрител ни очаква да го чуем. Здравейте! Ало? Добър ден, слушаме ви. Добър ден. Исках да попитам за депресии, евентуално и нещо на нервна почва, дали помага госпожата? Добре, благодаря ви за въпроса. Доктор Ботев? Да, хубав въпрос. Ние малко, всъщност не успяхме да засегнем до сега въпроса как енергията помага на психиката на хората. Действително, доста хора имат в различна степен изразени депресивни симптоми, невровегетативни разстройства, на главоболие, световъртеж, отпадналост, намалена физическа и умствена енергия. Хронична умора много често. Състояние на хронична умора, някои оплаквания от органите, без да са сериозно увредени, чисто функционална реакция следствие на тая потиснатост на емоциите. И мога с радост да съобщя, че действително прекрасни резултати. В смисъл, още от първите сеанси пациентите ми споделят, разбира се, това, което ми споделят е много индивидуално и различно, но аз казвам насоката, защото много хора стигат до такива позитивни промени, че дори отключват така свръхсетивни изживявания, но това са единици, да кажем, но във всички случаи енергията така активизира едни процеси на позитивно осмислене на света, умение за изживяване на радост и смисъл в живота и пациента така снижава се нивото на стрес, съумява един по-обективен анализ да направи на себе си и на света около себе си, защото пак бих казала, че начинът по който всъщност не е толкова важно какво ни се случва, така генерално погледнато е важна нашата личностна интерпретация. Та енергията в този аспект помага човек да стане по-спокоен, по-мъдър, по-одухотворен, по-концентриран в анализите си, в вниманието си, за да може по-адекватно да се решава ежедневните проблеми, а същевременно и да се събуди у доста хора за спалото чувство, за смисъл, красота, щастие в живота. Защото красотата е винаги около нас. Въпросът е, че проблемите ни са толкова големи и те са свързани с нашето его, с нашето човешко присъствие на земята и проблемите, които трябва да решаваме, че ние забравяме в крайна сметка, че всички ние, независимо дали някои от нас са го дефинирали или не, сме същества създадени с любов и светлина от Бог. Нашите земни родители са просто нашите биологични родители, на които сме поверени да си опитат да дадат най-доброто от себе си. Аз смятам, че истинският терапевт и конвенционален терапевт би трябвало да обърне внимание на този аспект от пациентите си, как се чувства психически, как да му помогне по-задълбочено да трансформира начина си, преценката си за събитията, които се случва, за да може и тялото да реагира по-адекватно на стреса и по-пълноценно да си изживее живота. Да си върне състоянието на психическо и на духовно и физическо здраве. Много хубаво би било. Да чуем и следващ зрител. Здравейте! Ало, здравейте! Слушаме ви. Искам да попитам доктор Ботева, приема ли пациенти с заболяване множествена склероза?
Добре, благодаря ви за въпроса. Доктор Ботева. Да, множествената склероза е едно доста сериозно дегенеративно заболяване на нервна система, което така според конвенционалната медицина има автоимунна етиология, т.е. има автоагресия в това, има патологична реакция на имунната система. В по-начален стадий на това заболяване енерготерапията би могла да има благоприятен ефект. Понякога обаче има хора с доста напреднал стадий на заболявания, при които наистина се получава чудотворно и бързо изцеление, просто защото явно този човек заслужава тази награда. Защото аз съм убедена, че това е едно ангелско лечение. То води до конкретни промени във всички органи, стимулирани или подозирани възможности за самовъзстановяване, защото нашето тяло се самовъзпроизвежда. Факт е, че се самовъзпроизвежда. Да, но контрола на този процес и всеки един орган да може по-добре да самовъзпроизвежда, да се възпроизвежда и да се съхрани младостта на тялото, до голяма степен зависи от състоянието на имунната система, на психиката, както говорихме. Така. Добре, не разбрах за автоимунните заболявания, ендокринните помага ли енергията? Доктор Ботева? Да, те са много голяма група наистина и са доста трудни за лечение, както от конвенционалната, така и от алтернативната медицина. Биха могли да се постигнат известни резултати в смисъл да се подобри състоянието на имунният отговор. Специално алергичните заболявания, които са толкова разпространени, прекрасно се повлияват. Както алергични състояния на храносмилането, разни храносмилателни алергии, така също и дихателни и кожни алергии. Имала съм много пациенти с такива симптоми, с такива диагнози, при които резултатите са прекрасни. Нашата зрителка, която се обади в началото на предаването, сподели, че имала проблем с щитовидната жлеза, някакви възли, които вече ги няма вследствие на лечението. Това означава, че се лекуват и проблеми на щитовидната жлеза. Да, и бронхиална астма, спастичен бронхит, редица автоимунни заболявания биха могли да се помогнат и ендокринни, но наистина ние може би в бъдеще време, ако искате, можем да правим конкретни предавания по конкретни заболявания по системи, защото е много голяма темата, действително. Добре, енерготерапията и рейки терапията, която също е вид лечение с енергия, различни видове лечения ли са? Не, това е енергийно лечение, т.е. първоизточника е енергиен, но действа на конкретно физически план лечебните промени. Много напоследък, последните години, не само в България, и в редица европейски страни нашумя рейки терапията. Аз не искам да кажа нищо лошо. Хубаво е, че има толкова голям интерес хората да се обучават в енергийната медицина, да получават своето познание, за да си подобрят и качеството на живот. Но смятам, че има някои заблуди и грешки, които е хубаво човек да се изясни, ако е търсеща личност и се стреми към истината за по-качествен живот. В смисъл, аз смятам, че енерготерапията, възможността действително да повлияваш сериозни физически страдания на физическия организъм, а не само да потискаш болката, което също е помощ да намалиш болката, но за да можеш да произведеш такива мощни процеси на детоксикация, на изчистване, на регенерация на тъкани и органи, на изчистване на полипи, кисти, кистозни формации, изхвърляне на пясък и камъни, каквото се случва при истински енерготерапевт, няма как да бъде научено. Това не е ли интелектуално обучение, това е сила на духа. И талант. Това е талант, който се дава от божествения свят и няма човек, който да би могъл да бъде обучен. Би могъл човек да получи своето обучение в анатомия, физиология, патология, ако се интересува от медицина, но не е медик, да кажем. Енергийните аспекти, пак бих казала, на нашето физическо тяло, на нашето умствено, но от това чисто интелектуално обучение до това да имаш такава енергийна сила, да въздействаш толкова мощно върху тялото, има много голям диапазон от разлика и тя е свързана с, ето, примерно тези понятия призван, посветен и просветен, зван и презван. Значи има много звани хора, но да си призван, това означава, че ти имаш дарбата отгоре. И това не е само в областта на медицината и на лечителството. Между другото, това е във всички области. Много хора могат да завършат за инженери, за лекари, които са интелигентни, трудолюбиви, последователни, но има хора, които са родени за това. Това е тяхната мисия. В този аспект, бих направила връзката. И следващ зрител. Здравейте! Здравейте! Аз се казвам Ваня Николова и сме се виждали с вас.
Баба съм на Лилияна. Да, спомням се, госпожо Николова. Вие сте била наш гост. Да. Искам да попитам, доктор Ботева, може ли да се помогне на деца с церебрална парализа? Добре, благодаря ви за вашия... при раждане. И втория ми въпрос е, аз съм с много високо кръвно диабет и обикновено, като ме разпитват и чуят, че внучката ми е с ДЦП, казват, ето това ти е проблема, успокоявай се. И аз постоянно съм с 200 кръвно и вече с много силни такива кризи на повръщане. И нямам представа как ще си помогна, защото явно, че нямат желание да ми помогнат. Проблема ми е от детето и това е толкова. Много неприятно, разбирам. Трябва да се оправя, за да мога да се грижа за нея. Благодаря ви, че споделихте с нас. Доктор Ботева? Да, по отношение конкретно на високото кръвно налягане, много хора имат проблем с високо кръвно налягане, както функционална хипертония, така вече развито сърдечно-съдово заболяване, с исхемична болест на сърцето, стадии на декомпенсация и така нататък. Наистина много добри резултати има при всички тези, както структурни, така и функционални нарушения на сърдечно-съдовата дейност. Да. Пак зависи от стадия на увреждане, но т.е. степента на лечебния процес, на лечебното постижение зависи от стадия на увреждане, но когато пациента дойде и отвори тялото си, сърцето си за лечението, наистина много позитивни промени се случват. Много пациенти, които идват с високо кръвно налягане, вземат медикаменти. Можем да постигнем спиране на медикаментите, една добра саморегулация и нормални стойности на кръвното налягане. Това се постига при част от пациентите. При други пациенти може да се постигне с енерготерапията намаляване на дневната доза медикаменти, антихипертензивни средства, което също е радостно, защото пък така се облегчава организма от страничните ефекти, които знаем, че всички медикаменти имат. Подобрява се храненето на сърдечният мускул. Имам пациенти, които... Ето в момента имам една такава пациентка, която е с хипертония още от второто си раждане. Т.е. съвсем млада е била, на 20 и няколко години. Тя е медицинска сестра и казва, въпреки антихипертензивните средства, тя е вече над 50 годишна, въпреки лекарствата, моето кръвно никога и с медикаменти не може да спадне под 160 на 110. Това са много високи стойности. 110 на 160. Откакто идва на лечение, тя е намалила дозите и кръвното налягане им е в границите на 140 горна граница, на долната 80 до 90. Много добро повлияване. Да. Ние ще отговорим на госпожа Николова и за детската церебрална парализа, дали помага енерготерапията, но нека да чуем зрител, който ни очаква. Здравейте! Ало? Добър ден, слушаме ви. Добър ден. Въпрос към доктор Ботева. Може ли да се помогне на човек с тумор в мозъка в напреднал стадий? Да, благодаря ви за вашия въпрос. Доктор Ботева, нека първо да отговорим за детската церебрална парализа, поред въпросите на нашите зрители. С детска церебрална парализа аз преди години съм имала, малко случаи съм имала с такава диагноза. Майка ми е работила с такива деца. Имала и повече пациентчета с такава диагноза и се постига известен напредък. Движението, контрола на мускулатурата се подобрява. Естествено, там борбата е дълга и продължителна, но може да се помогне. Може да се помогне. Чудесно. Всичко, разбира се, зависи от... трябва да се дойде в кабинета за този, който желае да направи консултация и да се прецени конкретно състояние на конкретния човек. И да се говори нататък вече за евентуално лечение, да. За тумора в мозъка, да, аз мисля, че за онкологичните страдания говорихме, че по-скоро, когато е напреднал, не приемам с онкологични страдания, там по-скоро би, ако някой пък много инсистира, паралелно с това, което провеждат конвенционалната медицина, да дойде и на енерготерапия, може да има подобрение на състоянието, в смисъл за пълно изчистване на туморните клетки. Трудно може да се говори, но за намаляване на симптомите, ако има такива, и подобряване на основните жизнени функции, като дишане, отделяне, хранене, сън и така нататък. Да, вероятно нашия зрител не е гледал предаването от начало, затова се включи с този въпрос, но пък не пречи заедно с другата терапия, която прилага конвенционалната медицина, да има и енерготерапия при онкологичните заболявания, доколкото разбирам. Да, но може би има енерготерапевти или други алтернативни терапевти, които знам, чувала съм, че има, чела съм, които са си профилирали и насочили своята сила в
областта на онкологичните страдания. Да. Работя с толкова други болести. Доктор Ботева, много бързо изтече времето и имаме още много неща, които да обсъдим, много аспекти, но пък надявам се при следващото ваше гостуване. Много ви благодаря за този интересен и полезен разговор. Благодаря. Ние ще продължим с редовната ни рубрика "Вместо хапче" с специалиста по флебология, професор Лъчезар Гроздански. Ще говорим за превенцията, профилактиката, ранната диагностика и лечението на атеросклерозата. Преди това рекламите по BBT.